Здравейте, Кристияна! Ето това е кюндигунга за жилището под наем. Така че умитайте си партакешите по най-бързия начин. Кюндигунг? Но защо? Ами, заради собствени нужди или Eigenbedarf. Кой ще се нанася? Вашите дъщеря ли? Не, братовчетка ми. Но това трябва да е член от вашето семейство. Пише го в параграф 573 БГП. Че братовчетка ми да не съм я срещнала на улицата. Тя от семейството ми. Да, но с това се има предвид, че това са най-близките в семейството. Да, но в закона не пише нищо. Семейството си е семейство. Това го вижда съда в Германия по друг начин. Тоест, под семейство се има тук предвид хората, които имат право на Zeugnisverweigerungsrecht или да откажат показания в съда. И какво сега? Братовчетка ми не принадлежи към семейството? Точно така. А сега може да си вземете кюндигунга и да го хвърлите в кофта за боклук. Супер! И какво да правя аз сега? Ами не е лошо да последвате Кристияна Заркова в TikTok или Facebook, за да сте малко по-информирана.